Така, днес сме в Велико Търново на улица Въстаническа. Това е къща с маймунките, с маймунката. Сега ще видим малко по-отдалече. Така, ето я. Домакините обещаха, че ще наводят на кафе на пясък. Първоначалната идея беше да катерим 1300 стълби, но жените се възпротивиха, тъй че отиваме на кафе. Било също с началото на Самоволската чешия. Петък 13, вали дъжд и ще се разходим малко по-спокойно. И така достигаме до нашата цел. Шекерджийница. Тук правили кафе на пясък. Има бяло сладко, залки, бомбони. А точно среща е много удобен Wine Tasting център, Дарна. Не знам дали не сме се объркали. Сега, кафета са ясни, обаче тук има ликьор, вишна, така, вишновките. Аз да се поснимам при вишновката, като оранжева. И гледката е добра. Събота, 14 февруари, Трифон Зарезан. Синьо небе, пече слънце и има надежда. Така, целта днеска е да видим трапезица. По пътя към трапезица минаваме покрай църквата Свети Георги. 1616 година е построена. И продължаваме. И достигаме до Владишкия мост. По улицата достигаме до църквата Свети великомъченик Димитър Солунски. Счита се, че тук е обявено въстанието на Сеня Петър и има предпоставки да се смята, че тук са короновани царите Петър, Иван Асен I и Калоян. 1185-1207. Края на квартала започва трапезица. Тръгваме по алеята. Достигаме до затворна врата. 1 декември до 31 март. Принципно, ако сте на зор, от тук може да се мине. И това е. Връщаме се обратно и тръгваме по Владишкия мост. Дами и господа, Янтра. Срещу нас е Арбанаси. Срещу слънцето Царевец. Църквата Свети Димитър и трапезица
Търново пази своите тайни, не можахме да влезем там. Мостът очевидно е заед от катинари. Тук има бакър поне за каса бира. Някои хора са се заключили любов. Има и ръждясали такива. Стигаме до стълбите. Тук в Търново всичко е посока нагоре, тъй че тръгваме по стълбите нагоре. На върха на стълбите попадам на старо култово заведение, което едно време беше известно под името Синята лодка. Тези, които знаят за Синята лодка, може да се отбележат по-долу. Така, от тук тръгват още стълби и всичко е нагоре. Аз съм казал, че в Велико Търново няма надолу нищо, всичко е нагоре нищо. Така, бъйра продължава. На къде сме? Малките улички на Търново. Познато Търново. Гледайте, да не се изгубите. Така, следваме червено-бялата маркировка. Църква Свети Кирил Методий. Не успяхме да видим трапеза. Затова я виждаме от най-високата част на Търново далеч. Царевец и патриаршът. Да. Най-високата част на Търново. Автентични стари улици. Голяма част от тях преминават в стълби. После може се и до тази другата, каква беше там по манастира, беше? То от Качана съм на... Стари автентични камени градежи. И по стълбите и уличката стигнахме до паметник на Емилиан Станев. Продължаваме надолу към центъра. Славонборската чаршия включва местната обиколка. Радостите на уикенд паркирането в центъра.
Няма ли някой долу поне да сложи един знак забранено влизането и да Ами с тази втора родители са опънали тук. Пъй, бе. Тия първите три коли трябва да ги няма. А така, партира там. Там е партира. Точно там трябва да. Ото. На никой не пречи. Че ще я паркира? Да. Кириле, Кажи. А? Да отвориш прозореца. Честно ли, наистина е партира там? Сега вече ми разказа играта на всичките.